Здравейте! Както виждате, днес ще снимам клип на играта Command 3, която е съвсем интересна. Става за развлечение, ще избера мъжа. И както виждате, аз съм минал първото ниво, затова ще започна от второто. Всъщност първото не е толкова трудно. Чакайте да зареди тук за контролите. Това са по-старите версии. Командо Ръж, тази се казва. Тя е по-тъпичка така. Поне на мен не ми харесва. Така, това е вече втори епизод. Вижте горе в ъгъла. Е тук оръжията какви са. Те са много добри сравнително. Добре. Започваме. Добър старт. Началото е някакво лесно всякакъс. Не е никак трудно. Тая пушка е с безкрайни патрони, така че... как ме начна кофти гадно. Тая помпа е някаква унищожаваща според един удар мачка брутално. Всички ме мразят, какво съм сторил аз. Тая помпа ми отъпя, с калашника е най-добре. Много е добър, просто вижте отгоре капатка трупове. Айпъти умри, но някъде е реалистична, виж как умират реалистично. Известно. Не може, трябва да го убием това. Само, че няма си калашник, който е много ценен. Виждате, чупите колко моите повече неща ще ви дадат живот. Ето Букук е много гаден. То некъв, да, то остава сабия. Може се вади от ударите и се бие много силно. Не знам този клип дали ще мога да довърша цялото ниво. Така, може би ще ви покажа само малко от това ниво и малко от другото, така честно. Да ги видите и двете. Тук в принцип аз нямам време да стигна далеко, Ете нещата по-вижте. Вижте, видяхте ли живот? Как ми се напълни? Дъното. Какъв е този самолет? Вижте, самолетите се убият най-лесно с тези базуковите работи. Цак. Айде бе. Убий го. С базуката. Пашкайте за това оръжие. Много е добро всъщност. Само че хубаво да се пазят тези оръжия. Вижте, примерно, има един... Чакайте, ще ви покажа след малко сега. Трябва да имам две оръжия и ще ви покажа. Сега не мога. Вижте, когато са ми нападнали от две страни, чакайте само да погледна това. Като са ми нападнали от две страни, като имате две оръжия, просто натискате копчето надолу и стрелят. Не, чакайте. Така беше, бе? Аз съм забравил. Не, съжалявам, не помня как беше. В принцип, като натиснеш там нещо и можеше да изстреляш и си разделяше ръцете на две различни страни и стреляш. Само че съм забравил как беше. Ще ви покажа. Беше много кофти и беше неочаквано. Тази игра всички ни мразят специално. Но не самолет. Айде. Тук нормално да дете бой, така че ако играете и много ви бият, не са тревожени. Съвсем нормално. Това му да има поне. Поне му скъси животът. Готов е. Да, вижте, чак първо да убиете гломани. Всяка цъкнете, вижте, чайте сега. Стрелвате и то ви дига нагоре. Така стреляте. Чайте. Бяр. Като сте прекалено близо и не мога да застреляте. Това да бе е ясно, защото така много да трепат. Случайно играете. Пълен живот, това е супер. И пълно ни. Майко. Тая помпа не е много мощна, само че е забавно зареждаща. Къде отнасят това? Как ми се хила, бе? Така.
То робот е много гаден, но се убива лесно, като имаш стоящо оръжие, примерно е това. Готов е. В принцип, като имате нали, нормално такова оръжие, обикновено не се убива лесно. Напротив. Вижте ми мерника мърдам. Ей, война грозни. Ще смачкам. Айде бе. Това, че връст робот идва и аз пак го убих. Ще долу поставя само, гледайте какво става. Трябва гледай да не си хъба патроните, аз го правя по някаква причина. Така. Ще играя още малко. Това е нещо като геймплей, но това си игричка. Добре. Изчакайте сега. Добре. Айде, стоп. Сега видяхте това ниво. Сега ще ви покажа първото. Ей, какво не знах? Първото. Чакай, че се прецаках, бе. Това беше първото ниво. Сега да ми зареди ще ви покажа. Ще ви покажа сега първото, не второто. Това е доста по-лесничко. Мисия на едно. И тук ще поигра малко и това е. Вижте само. Тук пуска доли оръжия, тук няма калашка и такива работи. Тук и базуки, други, всичко тук е много различно. Но е много по-лесно. Как не сме видяли. Какво да ги направя? Да ги изтребя до смърт. Това като трябва да и гърми, ето. Този също е вие видяхте ли, ето, давате надолу. Тогава не знам, що не се получи. Давате надолу и е така стреля на две страни, както виждате. Тук горе, да. Тази карта я знам на Изус. Чакай ви къца. Не ги искал так с нож. Тук като ми малко по-лесно може и с пищака да ги работя, защото съм свикнал. Вече те имат гадни. То умира. Так, готов е. Колко бяха, аз съм забравил. Гранати. Добре, извадим вече оръжието, че прекалявам. Слагам се.